Човече, ти не си виждал до сега такъв апартамент. На тая кухня могат едновременно да се правят по 10 мусаки. Това е за домакиня, която знае какво прави. Имаме си съдомиална, за да може жената да е фокусирана върху други неща, а не върху това да ми чини по цял ден. Вижте какъв огромен телевизор има тук. Може да гледате абсолютно всичко в 4К, в 8К, в 16К. Вау! Елате да видите каква уникална тераса има този апартамент. Ето тук лятото може да си седнете с приятели, да си пиете биричките. Вижте каква уникална спалня има този апартамент. В тази спалня какви неща могат да се случат. Има и детска стая. Това е ако сте си свършили добре работата в спалнята. Вече да има кой да е тук. Вау! Ето вижте, банята е чисто нова, прекрасна. Ако сте двама човека сутринта и имате нужда съответно едновременно да си вършите работата, това не е проблем. А сега ще ме питаш каква е цената, човече. Сега ще ти кажа. Цената е 162 000 евро. Вау! Апартамента е 97 квадрата и се намираме в Христос Мирненски. Айде пак то с неговите уникални оферти.